Виж цените! Гръбни страхотни оферти за любими продукти Делимано. Сега с отстъпки до 75% само до 2 октомври. Избери точило Делимано Брава с вакуумно закрепване и острие от Волфрам. Заточи старите ножове, ножиците и дори остриетата на блендера и чопъра. А сега виж цената. Вземи точило Делимано Брава с 75% отстъпка. Представяме ти Dolce Vita уред за грил и сандвич 2 в 1. Ползвай го като грил с кара с голяма плоча или уред за сандвичи и тостове. Виж цената. Делимано Dolce Vita уред за грил и сандвичи сега с 80 лева отстъпка. Любима серия съдове за готвене от Делимано Royal Supreme. В комплекта има две тави, отборо силикатно стъкло, подсилени с незалепващо покритие и капак от бамбук. Едната тава е голяма и дълбока, а другата по-плитка и многофункционална. Вземи комплект Делимано Royal Supreme 3 в 1 с 11% отстъпка. Представяме ти черната серия Stone Legend от Делимано. За любим грил вкус избери грил тигана Stone Legend. Приготвяш сочно месо, риба и зеленчуци. Виж цената! Сега грил тиган Stone Legend е с 32% отстъпка. Допълни съдовете вкъщи с практичен висок тиган с голям обем и удобна метална дръжка, подходяща и за фурна. Вземи още днес висок тиган Stone Legend с 30% отстъпка. Стъклени кутии Astoria с капак. От закалено стъкло и в три практични размера. Сега всички кутии Astoria с 40% отстъпка започват от 9,59. Виж цените! Гръбни страхотни оферти за любими продукти Делимано. Сега с отстъпки до 75%. Само до 2 октомври. Поръчай лесно на 02 80 843 83. Кликни на Делимано.bg. Ела в магазините ни.